Здравейте, приятели! Днес е първия ден от нашето предизвикателство. Целта ни ще бъде да направим кратка пилатес сесия, с която ще се фокусираме върху дишането и ще активираме нашият кор. Мисълта, която е хубаво да следваме през целия ден, е тук и сега е всичко, от което се нуждаем. Хубаво би било в края на сесията или в удобно за теб време да напишеш 3 неща, за които тялото ти да ти благодари точно днес. И сега започваме с кратката ни пилатес сесия. Тук бавно оставаме активирани коленчето, т.е. пъпчето хубаво ни притиснато към гърба, няма никакво напрежение. Надигаме горна част бавно, така че вече усещаме активирано коленчето. Раменете ни са леки, нежни, ефирни, не задържаме дъха и просто ганяме водата. Така, държаме известно време, докато усетим вече активирани коремни мускулчета. После бавно, нежно придърпваме краката към нас. Хубаво. Държиме в шпиц кръченцата. Може нежно да развалеме тялото. От тук бавно дишаме. Издишаме. Дишаме. Издишаме. Дишаме. Издишаме. Повтаряме още 4 пъти. Дишаме. Издишаме. Дишаме. Издишаме. Дишаме. Издишаме. Почиваме. От тук пак сме прилепили коремчето, нямаме разстояние. Слагаме дланите една върху друга. Хубаво. Не придърпваме врата с ръцете, просто сме се надигнали и сме активирали коремните мускули. От тук дишаме, издишаме. Дишаме, издишаме. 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 Последни 2. Издишаме. И последно задържаме максимално нагоре за 1, 2, 3, 4. Бавничко. От тук надигаме кръчетата, прибираме ги колкото можем, надигаме ръчичките хубаво, да усещаме плешките. И от тук срещу положен крак ръка тръгват надолу и дишаме. Дишаме, издишаме. Дишаме, издишаме. Дишаме, издишаме. Последно. Издишаме. Сменяме крак ръка. Дишаме, издишаме. Дишаме, издишаме. Дишаме и последно издишаме. Прегръщаме. Почиваме, като държиме горе максимално главата към коремчето и към краката. 2 упражнения за днес. Заставаме хубаво в масичка, като дланите са под рамената, коляното е под таза, ширината на таза сме отворили краката и от тук бавно надигаме таза нагоре, главата нагоре, дишаме, издишаме, объркавяваме гръбчето, дишаме, издишаме, дишаме, издишаме. Дишаме, издишаме, дишаме, издишаме и последен път дишаме, издишаме. От тук бавно тръгваме надолу, протягаме първо ръцете хубаво напред. Ако можем, оставяме челото на постелката и отпускаме тялото. Ако това не ви е комфортно, можем да сложим ръцете отдолу и хубаво да отпуснем. Задържаме си така и си почиваме. Ще ви чакам утре на втория ден от нашето предизвикателство.